Европейският съюз приема окончателно нова директива, която е свързана с редакционната политика на медиите, защитата на свободата на словото, изобщо нови правила. Днес са дебатите в Европейския парламент, а утре предстои гласуването. Регламентът, който има пряко действие, ще забрани журналистите да бъдат следени, забележете, с шпионски софтуер. Ще задължи държавите членки също така да гарантират редакционната независимост на медиите и ще създаде нов орган, който да следи за свободата на медиите на европейско ниво. Още ще научим сега от нашият европейски кореспондент Антуанета Николова. Тони, здравей! Здравейте! Да, както каза, днес започва медийния закон, влиза в финалната си фаза, т.е. след около 2 години подготовка, договори, преговаряне и минаване кръга на всички институции. Днес ще се дебатира и утре ще бъде гласуван законът, тъй че това се счита за един успех за медиите и не само за обществото. Защо? Защото тази година, така наречената година на избори, над 60 държави, което значи близо една трета от населението на планетата, отива да гласува. И информацията, или по-скоро дезинформацията, ще се окажат един от решаващите фактори хората да си направят мнение и да могат да се произнесат в гласуването си. А това зависи от четвъртата власт, но не четвърта по реда на значението, както се нарича обикновено медиите. Какво представлява този закон и защо е толкова важен, особено за общества като нашите? Първо, Европейския съюз ще наложи общи правила и стандарти за независима редакционна политика. Какво ще рече това? Може би звучи много общо, но ще бъде изготвен един каталог от правила, които редакциите да могат да договорят със своите собственици. В случай на някаква информация, която е доста, как да реча, критична или може би обидна за определени политически и икономически сили, то тогава не са журналистите, които ще носят съдебна отговорност. Тя трябва да бъде поделена между издателя. Това беше една от ключовите теми, по която се договаряше доста дълго. Друго едно важно нещо в този закон е, ще бъдат изравнени медиите, които са, да речем, онлайн, и големи медии, които са телевизии или обществени медии, за които се знае, че и са собствениците, но за тази плеяда от медии, които са на интернет, но които все още влияят много силно върху оформяне на общественото мнение, много често не се знае кой е собственикът. Тъй че този закон ще задължи по един или друг начин дори за малките медии да се знае кой е финалният собственик и кой в крайна сметка печели и носи отговорност. За общества като нашите, където все още медийният закон и медиите се считат, че са доста силно повлияни от определени политически или икономически сили, това би било глътка въздух за колегите и за журналистите, които работят. Те няма да могат да бъдат подслушвани, както до сега. Знаем, че имаше голям скандал в Гърция с масово подслушване на журналисти и това предизвика една сериозна вълна от възмущение в европейските среди. Друго нещо, което е много важно, знаете, че медиите живеят от парите, от средствата. Една медия или се финансира от държавата, или се финансира от рекламата. Ето, закона ще уточни много точно тези как да работят тези инструменти, като държавите ще са задължени всяка година да дадат отчет как и къде са подпомогнати медиите. Също така ще има общ стандарт за така наречените рейтингови агенции. Това са агенциите, които определят коя медия заслужава повече или по-малко реклама. Знаете колко е важно за медиите, да не го казвам тук при нас сред колеги, колко е важна рекламата. Ето, това нещо ще бъде вече с един общ европейски стандарт. Друго нещо, което този закон ще въведе, и става въпрос за нещо, което ще влезе много скоро, това е на социалните платформи съдържание, което се счита, че е злоупотребено или че не е вярно, да може да бъде свалено в рамките на 1 или 2 дни, въпреки че този срок би могло да бъде и доста по-бърз. Медиите могат също да търсят интересите си от социалните платформи, когато разпространяват тяхна информация. И не на последно място, създава се нов орган, борд, който ще включва съответните представители, медийни регулатори, които да могат да отчитат каква е ситуацията в определена държава, да дават съответните препоръки и да изискват
те да бъдат спазвани. Като в, ако случай това не се случи, ще могат да се въвеждат наказателни процедури. Тони, можем ли да задълбаем малко повече в конкретиката на този орган, който ще следи за свободата на словото? Умишлено отправям погледа на там, защото сега, вчера, когато научих, че излиза един такъв законопроект, директива или ти ме поправи и кажи как точно ще изглежда като рамка юридическа, си зададох въпроса при частните медии как това нещо ще мине под един общ орган, който да следи за тази свобода на словото. Знаем всички спекулации, знаем класацията за свобода на словото на медиите и така нататък. Знаем колко пъти ни се е налагало да се защитаваме от това, че към нас са летяли такива обвинения, доколко сме били може би честни в някакъв смисъл. И това със сигурност ще бъде нещо полезно за нас като журналисти. Въпросът е как работи този орган, какъв е механизма и по какъв начин наистина ще се следи за свободата на словото? Този орган ще включва обществените медии, представителите на регулатора, което в България в случая е СЕМ. Техен представител ще бъде член на този орган, но този орган, все пак Европейския съюз е свободна територия на свободния пазар. При частните медии, естествено, те не получават пари от държавата и няма да имат такава отчетност, както да речем публичните медии, но това, което изпоменах по-рано, този нов орган ще въведе и ще предложи каталог, серия от така практики, които са тествани на други места, които да бъдат следвани и от частните медии. Ще се създадат възможности редакционните съвети по някакъв начин да могат да договорят с техните собственици, техните работодатели, на какви правила да работят, за да бъдат защитени в независимия си избор. Да, това е важно уточнение, пак казвам, защото и ти знаеш, и ние знаем тук, опитваме се ежедневно и смея да твърдя, че го показваме, че спазваме всички журналистически стандарти, но и във времената, в които живеем, но пропаганда на разделение в дори идеологически смисъл, доста често точно медиите са в фокуса и на политическите атаки в тази стилистика. Затова ми се струва, че това е една добра стъпка. Въпросът е дали това ще е задължително законодателство, което да се транспонира към националните законодателства на държавите членки. Можем ли да отговорим към този час на този въпрос от гледна точка на чисто юридическата рамка на тези правила? Ще се случи ли? Това е европейско законодателство в пълния смисъл на думата и трябва да бъде приложено от съответните държави, като освен това ще бъде следено дали то се изпълнява както трябва. Разбира се, това е много сложна материя, тъй като живеем в един изключително бързо променящ се дигитален свят и с традиционните медии, които ние знаем, телевизия или радио, или печатните издания, всъщност там най-лесно можеш да установиш правила. В случая закона си поставя за цел да приравни към тези правила, които една голяма медия по-лесно би спазвала и стотиците, хилядите малки медии, които всъщност за една публика трудно се различава доколко е достоверна и доколко не. Дигиталният свят е този, който налага и взимането на този закон толкова бързо. Само малки изключения от този закон ще бъдат пожелателни, но в голямата си степен това е закон, който ще въведе задължение и то това ще стане много бързо. Става въпрос на месеци. Да. И последен въпрос към теб. Моля те за кратък отговор. Иска ми се от теб самата, като изключително опитен журналист с толкова дългогодишен стаж и в европейската политика. Затова те и наричаме наш европейски кореспондент. Тази стъпка за теб самата добра ли? Има ли някъде обаче пробойни, които те тревожат от гледна точка на прилагането на тези правила? Закона със сигурност ще бъде усъвършенстван и самия Европейския съюз си дава срок до 4 години да го поправи. Но това е изключително голяма стъпка напред.
Това дава глътка въздух на много журналисти в държави, където медиите са тотално овладяни, за да дам пример Унгария или в момента Словакия, където един журналист може да получи забрана въобще да задава въпроси, какво ли пък да пише и да работи. Тъй, че да, това е Европейския съюз, може би късно, може би несъвършено, но по един или друг начин една демократична форма, която си създава правила в защита на гражданите. Много ти благодаря за отделеното време, за това, че се включи, за да информираш и нас в повече детайли и конкретика и нашите зрители по отношение на тези нови европейски правила. Да видим, очакваме ги и ще проследим, разбира се, как те ще се транспонират, приложат в нашото така, ежедневие, в нашето законодателство на първо време. Много ти благодаря. Европейският ни кореспондент Антуанета Николова с последна информация за това какво предвижда Европа по отношение на медийната среда. Тема болезнена за нас като журналисти и със сигурност има нужда да се говори в тази посока, както неведнъж сме говорили за така наречените дела шамари, слаб дела, при които пък медиите са притискани от различни по-големи така организации, корпорации в опит да се затвори устата на един или друг журналист или на една или друга медия. Имаме такива случаи в България. Коментирали сме темите неведнъж. Сега, отиваме към една